И да му гостуват хора, които изобщо не е необходимо да разбират. Думата разбирам някакси липсва тук. И затова и се нарича музиката, която обичам. А не каква музика разбирам, как я не... Și cu rățește, Doamne, smeritul meu suflet de toată întinăciunea trupului și a sufletului. Și îmi dă, Doamne, în această noapte a trece somnul în pace, ca sculindu-mă din ticălosul meu așternut, bine să plac prea Sfântului Tău nume în toate zilele vieții mele și să calc pe vrășmașii cei ce se luptă cu mine, pe cei trupești și pe cei fără de trup. Така особена, да го наречем драматургия, може би, или концептуалност. Ако искате, разкажете се от сега, ако ли не, слушателите ще следят как вървим от Ерик Клептън до Йохан Себастиан, а пък по средата всичко може да се случи. Ами вижте, ако човек трябва да избере нещо, независимо какво е в този живот, той трябва да се даде ясно сметка, че не може нито да изяде всичко, нито да изпие всичко, нито да нацелува всичко, нито да си устрои всякакви лични реализации или онова, което Бога нарича кеф, в пълна мярка.